Здравейте, приятели! Повода, за който правя това видео, е песента Morning Light на групата от Крю. Предпремиерно имах възможността и привилегията да я чуя. И бързам да споделя с вас, докато съм под властта още на първите си впечатления, докато слушах и гледах видеото, какви чувства, спомени изникнаха пред мен. Помислих си за пътя, който една банда трябва да измине, за да стигне до тук, където са сега момчетата. Да извоюваш по един безапелационен начин своето място на музикалната сцена, да се създаде един свой собствен стил и музика, която да докосва хората по начина, по който групата го усеща чрез музицирането си. Какво трябва да направи една група, какви качества трябва да притежава, колко труд, себеотдаване за идеята и на последно място талант. Открил имат всичко това. Разбира се, спомних си и кога ги видях за първи път. Беше някъде, със сигурност повече от 20 години. С група БТР трябваше да имаме концерт в двора на едно училище. И тогава организатора доведе ни хлапета и каза, може ли те да свирят преди вас? Разбира се, гледахме ги с голямо удоволствие и тогава ни направи много силно впечатление колко сериозно приемат всичко, а те бяха просто малки момчета. Бонзи, който е най-малък от всички, със сигурност знам, че беше на 9 години, защото аз питах организатора и той каза, най-малкият е на 9 години. Но тогава ми направи много силно впечатление, че в тях го имаше онзи истински култнеш, който прави нещата истински. За да стигна до тук, Morning Light, една сложна композиция в няколко дяла, характерен за прок музиката, за индустриал рока, прогресив стилистиката. В класическата музика това се нарича циклично произведение. Парчето започва с двуминутна интродукция, меланхолична и меланхоличен оттенък и мрачни хармонии, която ни води до същественото начало на парчето в някакъв около втората минута и ето ги вече тук цялата банда, тежки китари, пренастроени в до диез. Страхотен аранжимент, в който за мен няма нищо пресвирено излишно. Блестящ бонзи на барабаните, мъдър бас и пулсация от Марти. Тежки китари, както казах, пренастроени в до диез от Васко. Много умно измислени партии. Ето го и мрачно соло, което да подчертае картината и настроението на парчето. Всичко е там, където трябва да бъде, няма нищо излишно. Един вокал от Васко, който ни разказва историята истински и ни повежда в света на Открил. Вогласи, които натрапчиво те водят по пътя, както и онези отпеви на основния вокал от същата картина. Не на последно място идва и монохромното видео към песента. Мрачен градски пейзаж, всичко е решено в черно-бяло, която те води на някъде, казах няколко пъти пътя. Къде е това някъде, ще ви го покажат от Крю. Ето го и аутрото към песента, отново в стилистиката на интродукцията, за да си кажем не с Богом, а довиждане до следващия шедьовър, който се надявам групата да направи. Поздравления, момчета! Поздравления на целия екип, който е създал видеото, звука. Всичко е страхотно. Благодаря ви, вас Славчо. Успех!